Здравейте, приятели, на Ритни Топ Свят! Продължаваме с нашата поредица, в която ви представяме отборите на световното първенство. Днес ще ви представим Англия. Английският национален отбор е сред най-осмиваните заради вечните си нереализирани надежди за трофей на голям форум. Златните медали от 1966 година са толкова далеч, че не са особено чувство за гордост за страна, която се определя за родина. Последните две участия на трите лъва на национални футболни финали дават повод за оптимизъм. Селекционерът Гарет Саутгейт сякаш е изправен пред последното си участие на голям форум като мениджър на Англия. Но настроението на острова, както винаги, ще бъде футболно. Фензони ще се намерят във всеки голям или малък град. Населението от 56 милиона души се интересува от световното в Катар почти в максимален процент. Англия беше в група И от световните квалификации в зона Европа. Противниците на трите лъва бяха Полша, Унгария, Сан Марино, Андора и Албания. Младият отбор на Гарет Саутгейт просто се разходи из групата. Англичаните записаха 8 победи и 2 равенства. Единствено Полша и Унгария измъкнаха точици от тоталния фаворит в групата. Хари Кейн се превърна в голмайстор както за отбора си, така и за целия квалификационен цикъл. С неговите 12 гола, нападателят на Тотнъм подели лидерската позиция с Мемфис Депай. Първото участие на островитяните на световно първенство е чак през 1950 година в Бразилия. Причината? Англия не е член на FIFA преди това. Преди триумфа през 1966 година, трите лъва два пъти отпадат още в групите. В Бразилия през 1950 година и в Швеция през 1958 година. Но и два пъти достигат до четвъртфинали. В Швейцария през 1954 и в Чили. 8 години по-късно. Англия три пъти не е успявала да се класира за световно първенство. 70-те години не са най-успешните за страната. През 1974 и 1978 година селекциите на Алфи Рамзи и Доналд Риви не достигат до финалите. Само три пъти пък англичаните са били част от финалната четворка на турнира. Два пъти финишират на четвъртото място. В Италия през 1990 година и на последното световно първенство в Русия преди 4 години. А веднъж, както вече стана ясно, печелят шампионата на родна земя през 1966 година. Статистиката е живото доказателство, че англичаните не са най-изкусните участници на световни първенства, колкото и да претендират за това. Но в последно време английските футболисти показват най-важното – постоянство, така че не изключваме техните шансове за триумф на идния шампионат. Освен инвестициите в най-добрата футболна методика в школите, която дава резултати, англичаните трансформираха женския футбол до невиждани висоти. Най-посетеният матч на голям форум при дамите е именно при домакинството на Англия на Евро 22. На 31 юли тази година 87192 души изгледаха триумфа на англичанките в финалната среща, в която опонент бе Германия. Победа с 2 на 1 след продължения даде титлата на англичанките. Футболната асоциация на Англия работи в тясно сътрудничество с държавата. Футболът е обявен за национален спорт на страната, което обяснява достатъчно защо финансирането е толкова голямо. Всъщност, именно чрез държавната политика спрямо спорта, футболът в Англия се превръща в този частен продукт, който наблюдаваме и днес. А кой ще играе на световното?
Голмайсторът Хари Кейн, който е и капитан на отбора, трябва да поведе отбора си към успех. Десетката на Тотнъм навлиза във форма. Кейн ще има нужда от своя партньор. Рахим Стърлинг е доста подценявана фигура, но познанството между двамата на терена е незаменимо за Гарет Саутгейт. Когато Кейн прави залъгващи движения, той освобождава пространство за бързоногото крило на Челси. Стърлинг отвръща с решаващи пасове, както и един съмнителен компонент. Умението му да печели дуспи, които в последствие Хари реализира. Фил Фолдън и Мейсън Маунт са другите двама футболисти, които трябва да допринесат с енергията си в нападение. Крилото на Манчестър Сити е в феноменална форма през този сезон. Маунт започна да открива най-добрите си дни, откакто Греъм Потър застана начело на Челси. А какво мислим ние от Ритни Топ? Парадоксално или не, този отбор на Англия е все още много млад, но сякаш се чувства изхабен. Като че ли това е последният шанс за Гарет Саутгейт да триумфира на голям форум. Но дори и това да не се случи, младият специалист създаде неповторима атмосфера в съблекалнята, на която се подчинява всеки един футболист. Той ще остави богато наследство. Разбира се, ако това му е последната изява като наставник на трите лъвове.